Категоричен може да продължи двубоя Манукян, поне за сега, до края на срещата има не повече от минута, така че ще успее да издържи до края българина. Завърши този двубой. Давид Манукян срещу Гайдарбеков, една от перлите на днешния ден. Спокойно можем да наречем така този мач. Победител по точки с 29 на 14 Гайдарбеков, Русия. Гайдарбеков е първият финалист в категория до 75 кг. Руснакът спечели тази среща с Давид Манукян с 29 на 14 точки. И ще очаква своят противник, който трябва да бъде излъчен от матча между Деспайн и Андреа де Луиза. Затова и организаторите не са демонтирали мястото на призерите, за да може веднага след обявяването на Поветкин за шампион в категория плюс 91 кг да стане и свидетели на награждаванията в последните две категории. Категория 75 кг и категория над 91 кг, след което ще бъде официално обявен новият носител на трофея Странджа 2002. Килограма Гайдарбеков, който води главата на призерите, следван от Орданис Деспайн от Куба. Обявен е вече Гайдарбеков като шампион в тази категория. Очакваме награждаването на Орданис Деспайн, за да аплодира публиката в залата. Един от любимците си, Давид Манукян, останал на третата позиция. Ето, обявено е и неговото име. Заслужени аплодисменти за младият български боксер, който бе абсолютно равностоен на далеч по-опитния Гайдарбеков във вчерашния ден. На трета позиция още един боксер, Андре.